Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри. Както сте видяли преди да включите видеото, не кой знае колко дълго, тъй като покрай празниците просто нямаше кога да снимам. Но знаете, че аз не изпускам и поради тази причина съм ви подготвил този епизод. Разбира се, ако желаете още GTA 5 мини-игри, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Аз съм с... Нисанча. Или не това... Питам те отгоре или отдолу си? Най-долу. Обаче имам нужда от друга кола. Сти, брат, какво става, бе? Не! Даре ми пак бокучински камион! А чакай, това не е лошо. За картата е лошо, де, в принцип е хубаво. Той е, дали умря? Все е едната боска. Да. Гошо Петков! Гошо! Ти си мой! О, не! Леле. Е, той ти казва, че е долу. Здравей, монстре! И ти си мой! О! Ще вляза по тебе! Брат! Ще вляза по тебе! Трима! Помощ! Монстъра почти умря! Вие така ще умрете под мен! А, то за мене! За мене! Али знаеш, че имаме правки добавени, Баско? Аааа! Гоше! Ха, предсакам! Ооо! Още един камион ми се покатери, брат! Иване, ще се забия тука! Разкарай се! Оф, трябва ми смяне на брата. Бичо, маре да не ме гониш мене специално, а? Леле, бетоновоз! Аз съм на почти 100% хелд обаче. Брат! Ама той ни в мен ми иска, а е счезло тука, е! Така... Метна се отпред него и той трябва след мен да... До сега не съм печелил сумо, бай да лай! Опа, той излетя. Той се метна, но аз по-нарочно ще седя далеч от него. Трябва да се пази от хора, които са засилили към мене, че... Чакай, Иване, пази се! Ой, Иван умря. Йес! Умри! За да не те пъсна! Да, ти се пъсна, мен, какво се правиш? Не, ти си виновник. Аз искам да хвана този бетоновоз, той ще смени! Смени се! Леле, взе малка количка! Давай, да си. Ела. Бе, не мога качи, не мога качиш, бе, резай. Ще го кача. Малко бавно. На тоя верно е на Макс Хелт. Оф. Оф. Садна ли? Умри, бе. Няма. Сега, ако бях тук, бате, как ще я да си засиля? А, те ще скачат толкова нагоре. Защото отгоре са най-много хората. Той къде бяга? Ела, бе! Мамин сладък! Той се опитва да те накара да докоснеш смяната. Да. Той я падна. Ай, замина, защото се прави на много важен. Еми, не знам, надявам се. А! Уии! Миксера! Оцеля! Не! И двамата! И двамата паднаха. Ох, не! То ще получи са нещо, с което те изконти. Ооо, Васе! Бак, идиот! Леле! Време, добре си! Васил губи. Ела! Не, избъкне се онзи. А! Убий го! Добре. Първата ми победа на сумо! Леле. А, ми го се продължи на първата рапа и лон. Айде. Сега ще ме кълнат да умра. Гледай сега. Абе, пичуе! Их! Махай се, ти си убиец. Уно моменто. То се навря от долу. А! Тос пък! Ме следи! А, бомба. О, ник чуаха. Айде, май. Добре, оцелях. Майната ви. Гледай, тя са си се паркирали. Пак ли съм аз, бе, играта иска да умра? Аз ти казах, че ме кълнат. По принцип, като ти дава много бомбата, това означава, че ще стигнеш до края доста лесно. Нали? Всеки път е така, ако получаваш бомба много, винаги оставаш един от топ 5 поне. Леле, този защо скочи за мен? Не те е срам. Агерче, здравей! А, това е новата бомба, боже.
Рампа за теб. Не можа да го изкарам обаче. Нещо този рунд май по-малко се избиват. Този рунд, да, защото не сме се набичили в групичка, иначе е сега като дойде... Опа! Някой ще дойде и избие всичките заедно. Бум! Бомба зад мен. Леле, а. О, леле! Виждам нещо. Умри! Как да умра, пич, аз си помогнах сам така. Мизерник такъв. Що не си направиш сам рампа в мен, а? Аз ли? Лети, лети! Не, по това съм! Не! Да. Карма! Умря! Забавно ли ти е? Не. А, така ли? И на тебе няма ти е забавно и сега. Аз си мисля, че ще ми е пък. Не, няма, няма. Браво на тагера. О, не. Няма да ти е забавно. Аз ако бях на пича, анимация на Офелия, пичар се самоубия само за да не мога ми предадеш бомбата. Що не вземеш да умреш като мен, човек? Знаеш, че няма да го спечелиш. Джошуата е добър, ти си слаб. Майната ти. Какво каза? Ай, това бърно, дай се пеницата в земята! Какво каза, монстре? Васето го печели това. Това каза. Да. И баба знае да удари човек, който се премята 12 пъти. Аз не съм го пипнал. Айде! Аз не говоря за него, говоря за мен. Изи! Щях да си прецакам палането за малко. Ебате, че всички ме засилват навсякъде, летим, мятаме се. Добре. Пазим си. Да, аз нямам място за завиване от пикъл в отборец. Чай то синя да замине. Баса, къде си? Шибай тос монстър! Ма защо ме? А добре, така ли ще шиваме? Не, добре. Просто те видях! Да. Добре. Просто те видях! Ох! Ох! Мале, нашите останахме най-малко. Скоро като се питах предниците. Къде? Мога ли да питам как нашите останахме най-малко? Не знам, знам, белязал съм едно нещо. Моят отбор винаги е най-шип. Павинчо, май си съм уби. Не, не успя. Монстър е карма, за дет ме убити, викат. О, жълтите са най-малко. Мали, чакай. Пази се, Иване! Не! Запази се. Я да гледаме Shadow как съм да го... да го уручасаме. А те червените май и само един им е умрял от тях. Ми опитах се. Леле, колело! Аз кога го дарбушат. Много са човек. Туризма е жив. Проблема е, че имам тежък фокус от че... Сиде, нямаш какво друго да имаш фокус, защото само червените са 5. 4. Един умря. Умря. Още един умря от червените. Браво, убих го. Двама. А, така. Изравникме силите вече. Трима са, не си ги видя. А, двама. Двама, аз убих един. Опа, то синичкия как излетя. Едно в едно. Ама гледай червения как специално идва за мене, брат. Виж. Няма да тръгне някой друг. За това го уби, пиша е с туризмо. Просто го уби. Ми ето съм уби се. Не се съм убил, туризмото има сцепление добро. Има ли? За малко. То синя павлинчо. Айде. Нещо ти симфа, Васе. О, как целя, бе? Щото куп... Е, то път няма да оцелее. Мале... Леле, аз умрях, май. Сега ще го удари синия, ама удари грешния синия. Аз говоря за хъдато, че няма да оцелее. Стана много трудно вече. Се поясниме пе хората, да се знае. Саможертва. Опаля. О, гринен плотини. Опаля! Кой се тимва, бе? Еми, синя е от стрима ти и ти помага, защото се оплаква. Ето! И ти го уби! Ми не! Не ми помага! Защо да ми помага? Аз печелих просто! Не, въобще не го гледаме отстрани какво прави. Мачкай!
Не мога да повярвам, че спечелих първото си сумо. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!